Уважаеми дами и господа, естествено няма да коментирам, да обслужвам тези, които ми дължат финансови бюджети, наречено финансови средства пари. Спрямо, че и аз си изградих антитерористичната агресивна неврологична психологическа мярка, спрямо, че не съм по-тихичък. Това, което мога да кажа, спрямо защита, но не говорящата ми ушна кал в дясното ми ухо, плюс въображението, че някой ми се е изплюл. Естествено, дами и господа, с продължението в ушите ми, спрямо посредата, не ръката ми, а пространството между ушите, спрямо слушалката, спрямо продължението, наречено шеометра на вълна, която се образуваше нарочно, докато се движех. Точно, община, аз не знам заместниците, които се кандидатират новите за кметове на София и по общини, как им било неудобно, че айде един, ми то е един, то съмнявам се да гласувате за такива хора, кои в Народното събрание. Но дали мързеливия беден мозък на израстващото поколение в Народното събрание, дали нещо съществено са направили, освен да политиканстват общи приказки. Черно на бяло, какво ли са направили, много ме е чудно, че нещо не са се справили и не знаели какво е такса сграда. То просто било неудобно за целувката в блузата, а не шамара. Естествено, всичко добро ви пожелавам.